Уважаеми гости, скъпи ученици, отново за днес, за Търговска гимназия празник, за това, че за пореден път ни изпращаме един достоен випуск, завършил Търговската гимназия. Позволете ни, преди да започнем тържественото раздаване на дипломите на випуск 2014, да кажа нещо още, което може би да ви остане поне частица от това, за напред и за живота ми. Разбира се, през всички тези години, през които съм била и учител, и директор, винаги съм си служила с някои мъдрости от живота, от които съм се учила, които искам да внуша и да пожелая и на вас, защото човек се замисля на тези мъдрости и на тези житейски неща малко повече, когато е извървян човешкия живот. Затова ми позволете да се обърна към вас с поредната мъдрост, а тя да гласи следното. Една древна индийска легенда разказва за ненадминат в съвършенството и мъдростта си индуски монах, който бил посветил целия си живот на една единствена цел – да разбере смисъла на човешкия живот. Когато навършил 80 години, разхождайки се в гората, той неочаквано срещнал създателя си, който му се явил като скромно облечен белобрат старец. Индусът веднага разбрал, че пред него стои не кой да е, а творецът на всичко. Без да се колебае нито миг, той веднага попитал: «Щом ми се явяваш, Господи, значи, че или е дошъл краят ми, или че си чул молитвите ми и си решил да изпълниш просбата ми». И за двете си крак отвърнал Господ: «Тук съм, защото ти се труди неимоверно много през всичките дни, които бях ти отредил на земята с една едничка цел – да разбереш смисъла на творението ми. Благодарение на твоето неугасващо желание и неспирно постоянство, ти се доближи изключително близко до целта си и вече почти знаеш отговора, затова реших да те възнаградя, като изпълна едно твое желание». Индусът свел поглед, защото било непосилно да гледа Създателя в очите и смирено промълвил: «Аз изживях живота си така, както желаях, придобих мъдрост и знание, каквито едва ли някой на тази земя притежава. Постигнах истинска свобода и спокойствие, за които много хора силно мечтаят, аз имам от тях в изобилие. Едно нещо обаче не можах да разбера. Какво е любовта? Това ли е желанието ти?» Попита Бог. «И да, и не», отвърнал индусът. «Да, защото това наистина е желанието ми, но и не, защото за да го осъществя, бих искал да изживея живота си отново. Ако е възможно, искам да стана отново на 20 години, за да запазя разума, който имам в момента. Всички законни сили, които познавате вие, човечите, са ми напълно подвластни», отвърнал Бог. «Но има нещо, което явно все още не можете да разберете. И това е, че съм ги създал, за да се спазват, а не да бъдат нарушавани». «Значи няма да изпълни желанието ми?» натъжено попитал индусът. «Ще ти дам всичко, за което мечтаят хората, но втори живот това не мога». Индусът не отговорил нищо. Той мълчаливо свел глава и смирено зачакал. Бог видял и оценил голямото смирение, както и силния му сърдечен купнеж. «Понеже наистина виждам, че си мъдър и благочестив и достоен човек, ще направи изключение», казал той. «Ще те върна на 20 годишна възраст, но както ти казах преди малко, не всички закони ще пристъпя. Ще те върна 60 години назад, но без опита и мъдростта, които си придобил по време на живота си». Индусът се натъжил, защото разбрал, че човек има само един единствен живот, за да осъществи мечтите си, както
и само един единствен шанс, за да познае любовта и щастието и пожелал да умре. От сърце, скъпи абитуриенти, ви желая вие да осъществявате онези мечти, за които сте следвали пътя си в Търговска гимназия, защото само тогава и само след години бихте разбрали това, което е направило това училище, поне малко за вашия изкачващ се нагоре път. За да не завърша с нещо, което може би да прозвучи малко нестандартно, но точно пак проистича от мъдростите, аз бих казала, качвайки се по пътеката нагоре, защото вие вървите от Търговска гимназия нагоре по вашия житейски, а после професионален път, не забравяйте хората, които са ви помагали. Една част от тези хора са обикновените учители, които са ви дали малко опит, малко мъдрост, малко знание и може би умение. Не забравяйте вашите приятели, не забравяйте вашите родители, защото идва момент, в който вие трябва да слезете надолу по стълбата обратно. Това е житейския път, това е живота на всеки човек и тогава отново може да срещнете тези хора. Затова уважавайте ги, така както вие сте преценили и знаете, че нищо няма което да бъде празно в този живот. Изпълвайте го във всеки миг от него. Затова искрено ви пожелавам да бъдете живи и здрави, да следвате и осъществявате мечтите ви. На добър час в живота, вече в живота ви пожелавам аз и от името на колектива на Търговска педагогически и непедагогически състав на Търговска гимназия. Започвайки раздаването на дипломите, бих искала да кажа нещо, което касае общо завършването на випуск 2014. От 15 зрелостници, 15 се дипломираха, което е успех за Търговската гимназия като цяло. Випуска завърши с добри резултати от държавните зрелостни изпити. Средният успех от дипломираните ученици е много добър, 4,70, с което ви поздравявам от годините на изучаване, разбира се, и на положените държавни зрелостни изпити. Резултатите по държавни зрелостни изпити, разбира се, винаги статистиката има място за това, защото ние съпоставяме тези резултати с предходни години. Всеки следващ випуск се сравнява с този, който е завършил или с този, който е след него. Но аз бих искала да споделя, че резултатите по български език и литература от държавните изпити са добър, 4,38. Резултатите по география и икономика са много добър, 4,64. Математика, 4,06. Най-високи са резултатите по английски език, които са много добър, 5,37. Биология и здравно образование резултатите са много добър, 4,76. И разбира се, резултата по история е по-нисък, 3,36. Но определено искам да ви кажа, че тези резултати, разбира се, оказват влияние върху общият успех на завършилите абитуриенти. И особено ми е приятно да започна и да кажа, че випуск 2014 може да се гордее с това, че отличниците, разбира се, не са толкова колкото бяха в предходните години, но независимо от това, даваме заслужено признание и уважение към тези, които през целите всичките години на обучение полагаха отлични усилия и получиха отлични резултати. А това са Евалина Шибилова Емилова, която завършва с отличен успех и... Евалина няма така тук е. Повърнете се към
Голяма е. Извинявам се, след получаването на дипломите, минавате и се подписвате. Тези, които имат, получават само дипломи в едната книга, тези, които получават и свидетелства за професионална квалификация в, и в двете книги. Десислава Иванова Върбанова. Това, което мога да кажа, ще започнем с буквите 12-я клас, че от 27 зрелостници, 27 се дипломираха и свидетелства за професионална квалификация трета степен финансист получиха 11 ученици. Ще започнем с предаването на дипломите. Милена Петрова. Вероника Борчева. Thank you.
Мария Павлинова. Гергана Илиева. Мариан Павлов. Богомила Ангелова. Никола Яна Горанова. Особено ми е приятно да съобщя, че завършилите ученици от 12-ти Б клас са 23-ма, дипломираха са 23-ма, средният успех от дипломиране на класа е много добър 4,64 и това, което е по-радостният факт, който искам да споделя с вас, е, че от 23-ма ученици 21 получиха свидетелства за професионална квалификация, трета степен, икономист. Поздравявам ви за това, че наистина доказаха, че са се обучавали в професионално училище, явявайки се и защитявайки своите икономически знания и умения. Благодаря ви. Наистина малко не достигнаха на някой, за да завоюват отличните дипломи и медали, но аз си пожелавам малкото стопни, които ни им достигнаха, да наваксат по-нагоре в висшите учебни заведения и най-вече в живота. Това е по-важно, откровенно казвам аз за всичко. И Вероника Сашева е първата, която получава диплома с най-високо Ана Петкова. Също малко ни достига до отличния успех, но от сърце и Виолета Йолова. Също малко не достига. Памела Цветанова. Мирослава Методиева. Thank you.
За най-важните неща
плащаме с къщата от душата си. Дано и вие поставите част от сърцето и душата си в училището, което ви даде немалко, ако вие искахте и можете и взехте. Желая ви на всички много, много успехи и на добър отбързване. Приятели сме ние, на вятъра кът птици, в търговската гимназия сме славни ученици, а времето все бърза и мами ни живота, но дяд над нас усърдно, учители с опит, но дяд над нас усърдно, учители с опит. Търговска гимназия, наша здравей, в теб на Априлов завета живей. Доли да отиде на край на света, ти винаги ще греш в нашите сърца, ти винаги ще греш в нашите сърца. Живеем за бизнеса си готвим, на новите уроци ни честичко се потим. Финанси, право, сметки, това ни е съдбата, задачи и есета объркват ни главата. Търговска гимназия, наша здравей, в теб на Априлов завета живей. Доли да отиде на край на света, ти винаги ще греш в нашите сърца, ти винаги ще греш в нашите сърца. Искрата, що запали Априловият огън, в нашите се разгаря, да знаем и да можем. Търговска гимназия, наша здравей, в теб на Априлов завета живей. Доли да отидем на край на света, ти винаги ще греш в нашите сърца, ти винаги ще греш в нашите сърца. Търговска гимназия, наша здравей, в теб на Априлов завета живей. Доли да отидем на край на света, ти винаги ще греш в нашите сърца, ти винаги ще греш в нашите сърца, ти винаги ще греш в нашите сърца.